Здравейте, приятели! В днешния клип ще ви запозная с високотемпературните силикони на марката Vico. От името си, когато говорим за силикони, изключително важно е да знаете, силиконите не са лепила. Силиконите се използват за уплътняване. Тоест, не е хубаво да се използват и като лепила. Това, което е важно да знаем за силиконите на Vico е: има ги в 3 опаковки. 80 мл, 200 мл под налягане и 310 мл картуш. Vico, тъй като е немска компания, разработва единствено и само високотемпературни силикони, които са така наречени неутрални. Тоест, освен че нямат мирис на ацетат, те имат минимално съдържание на вредни вещества. Неутралните силикони вече са единствените видове високотемпературни силикони, които се предлагат в Европа. За силиконите на Vico какво трябва да знаем? Издържат на температура от минус 30 до 315 градуса, в зависимост от цвета. Най-висока температура издържа черния, след това червения и до най-ниска температура е безцветния силикон. Неутралните силикони на Vico могат да се използват и при ремонт на фурни и всякакви други продукти, които са близо до човешкото тяло и използват ежедневно в домакинствата. Което за вас е изключително също интересно е как втвърдяват силиконите. Силиконите втвърдяват от влагата във въздуха. Тоест, когато са влажни детайлите, ще втвърдяват по-бързо. Когато детайлите са по-сухи, ще втвърдяват по-бавно. Всеки един силикон втвърдява горе-долу около 1 мм на 24 часа. Тоест, ако вие направите линия на залепване, която е 2-3 мм, означава, че пълно втвърдяване ще имате най-рано след 48 до 60 часа. Да, отгоре ще бъде втвърдило, но вътре, където влагата навлиза по-трудно, все още е възможно да бъде меко. Високотемпературните силикони се използват основно в автоиндустрията, но също така в ремонт и в производство, в някои производства, машиностроителни производства, където е необходимо да има нов слой между гуми и метални съединения. Благодаря.